Днес в гласа на специалиста ви срещаме с Слав Петков, който е педагог, АФА-специалист и председател на Федерацията по физическа адаптирана активност. Здравей, Слав! Здравейте! Как си? Чудесно съм. Нека да си говорим на ти след толкова срещи заедно вече. Мисля, че можем да се отпуснем. Много се радвам, че сте тук. Вие и целият екип на Code Health, тъй като много се радвам. Всеки път нашите срещи са просто така супер. Всичко тръгва при вас преди 10 години с зумба класове. Днес вече сте екип от 10 човека в федерацията, в академията, в тренировъчния процес. А пък децата колко станаха? Колко станаха вашите деца? Ами в момента имам около 30... И юноши, разбира се, поправя. Да, 30 спортиста, от които 30 спортиста, около 10, които са национални състезатели и покрили квотите за участие към световните федерации. Няма да питам за броя на медалите, защото Алекс, с който ви срещнахме малко по-рано, дори майка му вече е загубила бройката на неговите медали. Предполагам, че са стотици и вярваме, че ще бъдат много повече. Кажи ми, ти имаш един биологичен син, но всички тези хора тук, твоите атлети, те наричат тате. От какво се нуждаят те? Ами, всеки един човек може би се нуждае от един ментор, на който да подражава. И точно заради това се гледам, когато съм тук, да се държа изрядно, защото аз съм примера за тях, което пък много ме радва. И дори някои вече да казват, че съм като консерва, това трябва да показвам. Трябва да показвам добрите неща, това как трябва да бъде и да се държи един сериозен мъж и най-вече да показваме ценностите, които неизлъчно трябва да са с нас. А какво е най-трудно за тези атлети в чисто тренировъчния процес? Какво е най-трудно да направят крачката, да преодолеят в самото начало, когато идват тук и започват? Можеш ли да обобщиш? Най-трудното за един специалист, ако говоря в трето лице, може би да повярва, че може да развие едни качества в тези младежи, които да са дори така на прага на тяхните възможности, така че да могат да участват в големи форуми и да покрият нужните резултати. За мен най-важното нещо е и най-трудното нещо, може би, което и пред мен е било, да повярвам в това, което правя. Особено когато се вижда, че има и резултат, а и самите младежи го усещат. Мисля, че няма пречки, няма какво да ни спре. Нека да са здрави и ние като треньори, и те. На тези деца, на тези младежи, на тези тинейджери дори, им е необходимо вяра, необходимо им е любов и да видят, че някой вярва в тях и очаква, има очаквания от тях. Те го разбират много добре и с времето да ви кажа честно, че нещата се получават и дори в момента, когато изговарям тези думи, ми притреперва гласа, защото знам през какво сме минали и съм много горд с тях, много горд съм с моя екип, много горд съм с това, че успяхме да направим една специална академия. А от какво има нужда към момента в АФА България? Към момента в АФА България мисля, че се справя доста добре. Има нужда от допълнително кадри, които да развиват този спорт. Допълнително състезатели, които да покриват нормативите за минималните квалификационни норми към световните федерации. Има нужда от вяра от институциите, че те не са просто някакви деца с увреждане, а че те си гонат техните постижения и са на прага на техните възможности. Благодаря много. Пожелаваме успех целия екип и винаги ще бъдем до вас. Благодаря. Да отразяваме успехите ви и всичко, което ви предстои. Благодаря ви.